Аз ви за здраве. И тук да ти покажа това си тръгнах да си правя песнопойка от родопски песни. Си ги пиша, че ги няма никъде, не мога ги намеря систематизирани. Безучила никой пес. Девойко Мари хубава, излева Делю, Етколю, Руфинка, де се е чуло видео, росни ми росни, заспава че любийче, всички ни гори, Джанам, Личколю. Гори пък не гасне. Ой, отговорно се направи. Малко такива деца останаха. Екстра. Торно е Тодио, Янчите. Януенчите. Снимай ти бъде. Не спирам. Не. Да. Текста се записал на песните мелодии, трябва да знаеш. Аз си първо почвам да се уча, аз съм още на няколко урока по гайда. Мелодиите. Почвам да ги уча. Заповядай. Благодаря. Мерси много. Жив и здрав да си. Много Трудно ми няма. Няма да живем толкова още. 90... Баба ми до 95 живя, прабаба ми. 91 година съм сега. Не ти личат. Наистина не ти Децата личат. не ти е побеляла толкова и не ти е окапала толкова. Да. Може би гайдата ми дава това живот. Къде не съм ходил, кому не съм свирил. На Байтош съм свирил най-малкото 25-30 Байтош пъти. какво казал? Аз ще пусна връзки да направим на училище. Много. Това беше достъпен човек. На него най-малко 25-30 пъти съм свирил. Къде му съм свирил? Правец съм. Бояна. Банки. Карамуш. Смолен. Пампорово. Къде ли не? Ами в такъв случай, Айде, баба. желая добър час.